Избрани вести, том 2. Две очиствания на храма. Два зова за излизане от Вавилон. Нека всяка душа, която държи здраво знамето на истината, прогласявайки Божия закон, да си спомни, че вярата в Исус Христос е свързана с Божия закон. Третият ангел ни е представен като летящ посред небето и викащ с висок глас. Тук е търпението на светиите, тук са тия, които пазят заповедите Божии и вярата в Исуса. Откровение 14:12. Първата, втората и третата ангелски вести са тясно свързани. Очевидността на постоянната, винаги жива истина на тези големи вести, които са предизвикали една толкова силна съпротива от страна на религиозния свят, не може да ни бъде ограбена. Ние знаем какво означава тя за нас. Сатана се стреми непрекъснато да хвърля своята пъклена сянка върху тези вести, та църквата на остатъка да не може да види тяхното значение, времето и мястото им. При все това те остават живи и ще продължават да упражняват влияние върху нашата религиозна опитност до края на времето. Влиянието на тези вести става все по-дълбоко и по-обширно, вълнуващо хиляди сърца. Създават се културни институти, издателски къщи, медицински заведения, толкова инструменти, които трябва да сътрудничат на Бога в голямото дело, представено от първия, втория и третия ангел, летящи посред небето, за да съобщят на жителите на този свят, че Христос идва с сила и с голяма слава. Пророкът казва: след това видях друг ангел, който слизаше от небето, имайки голяма власт, и земята се просвети от неговата слава. Той извика със силен глас, казвайки: Падна великия Вавилон и стана жилище на бесовете. Откровение 18, 1 и 2 стих. Същата вест бе дадена и на втория ангел. Вавилон е паднал, защото напои всички народи от виното на своето разпалено блудстване. Откровение 14.8. Какво е това вино? Неговите лъжливи учения. Той е дал на света лъжливата събота вместо съботата от четвъртата заповед и е повторил лъжата, на която Сатана научи за пръв път Ева в Едем, за естественото безсмъртие на душата. Разпространи на широко много подобни заблуди, като преподават за поучения човешки заповеди. Матей 15.9. В началото на своята публична служба Исус очисти храма от светотатствените осквернения. Едно от последните дела на службата му беше второто очистване на храма. Също така в делото, което има за цел да предупреди света, две ясни вести са отправени към църквата. Ето вестта на втория ангел. Падна великият Вавилон, който напои всички народи от виното на своето разпалено блудстване. Откровение 14.8. И по време на високия вик, на вестта на третия ангел се чува един глас от небето. Излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете й и да не споделите язвите й, защото греховете й стигнаха до небето, дори до небето, и Бог си спомни нейните неправди. Откровение 18 глава 4 и 5 стих. От Review and Herald, 6 декември 1892 година.